През лятото на 1972 година в Мюнхен България печели първите си три златни олимпийски медала в олимпийските штанги. Suddenly, this was 1968 or 1969. Имената на шампионите Нуарир Нюрекян, Йордан Биков и Андон Николов. Три години по-рано, през 1969 година България печели първите си два златни европейски медала на европейско първенство. Това, драги приятели, е и началото на края за руснаците, които в този момент обират на практика абсолютно всички медали, както пчели обират мед. Напълно естествено. Причината за тази драстична промяна в нашите редици е, че през същата тази 1969 година за треньор на български штанги е назначен не друг, а Иван Абаджиев. Легендарният български треньор. В това видео ще разгледаме в детайли какво точно се променя, след като Иван Абаджиев поема отбора. Но по-важното, какво можем да вземем ние от неговата мъдрост, но също така да приложим в собствените си тренировки, а защо не и в собствения ни живот. Мнозина са чували, че българите са тренирали по няколко пъти на ден. Уикипедия, например, твърди, че дворазовите тренировки са негов патент. И Бего споменава как обема на тренировките е увеличен драстично. Последното твърдение е меко казано непълно. След поемането на щафетата Иван Абаджиев прави няколко важни промени. То увеличава тренировъчния обем от 25 на 70 тона на ден. Моментално. Нещо повече, тренировките продължават между 8 до 10 часа на ден и са 7 тренировки на брой. Можете ли да си представите такова нещо? До този момент руснаците, а и генерално всички други държави тренират по един и същ начин. Шири се вярването, че са нужни 48 часа между отделните тренировки, за да се възстанови един силов атлет напълно от тренировка. На базата на това разбиране, като се смята за меродавно и до днес, всички са тренирали по 4 или 5 пъти на ден. Максимум. Абаджиев обаче базира теорията си на хората, работещи на полето, когато самия той е лете. А именно работа всеки ден до предела на силите и докато работата не бъде завършена и реколтата не бъде прибрана. По това време, искам да си припомним, България под влиянието на комунистически модел на държавно управление. Това управление е било колкото сателитно на европейската и световни сцени, но реално е било много благоприятно за осъществяването на един такъв терористичен модел на натоварване. Не го наричам на тренировки, защото не са били само штанги и не са били само 7-те тренировки на ден. Не. Но нито само 70-те тона работа. Ето къде се поставят семената на този успех на българите. Брещи олимпийски материал е бил събиран от ранна юношеска възраст и е подлаган на подготвителен лагер от по 2 години. През това време се тренират всякакви общо физически упражнения, за да се подготвят атлетите, тялото и ума на младежите за същинската работа. Като казвам лагери, не се представяте шкорпионовци или обикновен спортен лагер, в който се подава топката, за да се раздвижват. Юношите са били отделени от семействата си и са имали правото на свиждане само веднъж през уикенда. А през останалото време, някой ще попита, всичко е било само тренировка, тренировка и пак тренировка. Така е започвала всяка една подготовка на бъдещите олимпийци. След успешно завършване на лагера и покриване на всички нормативи се преместват в залата. Всички, от най-леките до най-тежките категории и целият екип са в залата през цялото време, до последната секунда. Всеки един атлет си има личен коуч, двама масажисти и един лекар. Всички заедно са били в залата през цялото време, за да поддържат духа висок. В края на всеки ден Иван Абаджиев е обработвал лично резултатите, които е получавал от коучовите и внимателно ги въвежда в таблици, като след това внимателно ги анализира. Като прави това, за да задава новите целеви тежести на всеки индивидуално за съответния ден или тренировка. Интересен факт, че всички тренировки и повторения са били на макс. Стресът и напрежението са били огромни. Това са думи на Стефан Ботев, един от най-изявените ни атлети в тежката категория по това време. Причината е била, че в момента, в който се контузиш или не можеш да следваш предначертаната от Абаджиев схема, на твое място моментално се поставя нов талант, трениращия материал от юноши в детския лагер. Нали помниш? А тежките контузии и отпърнените атлети са хиляди, може би десетки хиляди. Нека да забавим за малко тук и да си поемем въздух.
по това време СССР имат регистрирани 340 000 атлети в отделните клубове, докато в България ние имаме едва 5000. С други думи, докато руснаците залагат на хвърляне на серкме, ние сме използвали много по-прецизен харпун. Въпреки това, ако не беше Абаджиев с неговите радикални идеи, непрекъснато подобрение на системата, ние никога нямаше да имаме нашите златни медалисти. Нека сега поговорим конкретно за тренировките. Тренировките са били от понеделник до петък. Тежки. Събота и неделя само за загравка. В деня са били подредени по следния начин. В първа тренировка клек, преден клек, обръщане. След това следва почивка, масаж, хранене, сън, никакви ресторанти и мотане навън. Втората тренировка – снач, обръщане, изтласкване, преден клек и клек. Отново последвано от почивка, хранене, масаж, почивка, разбирай, сън, а не просто мотане напред и назад. Трета тренировка за деня – снач, отново обръщане, изхвърляне, клек, преден клек. За да се потопим в атмосферата, ще използвам един от цитат от маестрото. Ако можеш да стоиш, седни. Ако можеш да седнеш, легни. А ако можеш да легнеш, спи. Това отговаря той на един от атлетите, които тренира буквално самия край на кариерата си тук в Съединените щати, когато го писах какво да правим с тренировките. Какви изводи може да се направим относно неговата тренировъчна система? Защо сме били толкова успешни? Как мислите, оставете отдолу вашето мнение в коментарите. А в следващите няколко минути аз ще ви кажа моето. Дио? Честотата на тренировките очевидно играе ключова роля, защото всички други също са работили с штанги. Руснаците, американците, дори Северна Корея, които по това време все още са можели да излизат извън държавата си. Тъжно, но факт. Поради липса на ресурси, мисля си, българите са тренирали централизирано и на едно място, всички заедно, което произвежда жестока конкуренция. Както знаем, при конкурентна среда всичко расте. Това според мен е едно от диаманчетата мъдрост, които може да откраднем от Иван Абаджиев. В каквато и среда или поприще искаме да се развиваме самите ние, ще имаме много по-голям успех, когато сме в конкурентна среда. Залата на хотела или тази на паркетните лъвове може и да охае на роз, да има чисти кърпи и гелосани пичове и мацки. Но ако погледнеш гостите, ще разбереш веднага как би изглеждал и ти. Искаш ли растеш? Върви в залата с най-голяма конкуренция. Второто нещо, което може да извлечем от тази история, че всяко първо място, всяко злато изисква огромни саможерти. Ако не сме готови, няма как да стане. Понякога, в предсъстезателния период, Абаджиев дори е инсценирал състезания, като зрителите са били родителите и близките на самите атлети. Това е помагало да свикват със сценичната треска, а също им е дал допълнителен адреналин за още по-добри постижения. Древни неща са, но на правилното място и именно в това се е съдържал гения на Иван Абаджиев. Познаването, но и съобразяването с човешката психика и тренировката на състезание и на състезателите. Повече пот в тренировката, по-малко кръв в боя, беше казал някой. Третото нещо, може би най-трудното, е това, че Абаджиев е слушал единствено себе си. Когато всички са тренирали по познатите системи и са му казвали, че е луд, омалуважавали са труда му, правили са интриги и правиха до последно. Аз си спомням и те от вас, които следят историята, но той винаги остана честен на себе си, на своята теория, на спорта, на развитието и на своите атлети. Мир на праха му. Едно нещо само не ми дава мира, като казах последното изречение и ми хрумна да попитам нещо и теб. До последно той казваше, че нашите момчета не са вземали нищо конкретно. Конкретно каза, че не са познавали анаболите, а са покорили върховете на световните штанги. Какво мислиш ти? Дали всичко е било на чисто? Ако не, защо до последно Абаджиев не каза и дума? Наистина искам да видя коментарите и нека да направим дискусия. А сега харесай видеото, запиши се за канала, защото информация като тази няма да намериш никъде другаде. Бъди здрав, не се ядосвай, не се гневи, забелязвай как успяваш във всяка една ситуация и ще видиш как съвсем скоро всичко ще започне да изглежда все по-добре. Аз съм Стан и ще видя отново в следващото видео. Бай!